Първо, и с изпълнение с прекрасните училища, но и първокласници. Моята нова пъткрачанка, аз ще взема този час, на училище ще ида, ще постъпя в първи клас. Би звънчето с весел глас, ученик съм вече аз. Би звънчето с весел глас, ученик в първи клас. Да им желая цялото добро на света, даряват и сладки. Разрешете ми да се обърна към най-малките ученици, към учениците от днес. Скъпи първокласници, доверете се на вашите прекрасни учителки. Доверете се на училищното ръководство и бъдете сигурни, че в това училище ще се чувствате уютно и комфортно. На всички вас пожелавам спорна, успешна и дано да е спокойна учебна година. На добър час! Заповядайте в Средно общо образователно училище Сава Доброплодни. На добър час!